Здравейте, петък е, часът е 5. Аз съм Полина Пълнова, телевизията е BIT. Започваме директно с новините от изминалата седмица. Реформаторския блок и БСП почти обявиха заедно своята предизборна коалиция днес. След като двете формации си харесаха един и същ кандидат, а той именно е Огнян Герджиков. По обясними причини за тях ще застанат и НДСВ, в чието ръководство е Герджиков. И да, НДСВ все още съществува, макар че имат повече ръководни кадри, отколкото избиратели. Но да се върнем на кандидатурата. Зад Герджиков ще застане и ГЕРБ, тъй като началника на ГЕРБ беше охрана на началника на НДСВ. И ето ви обединител на нацията, професор Герджиков. ДПС, разбира се, няма да го подкрепят официално, но пък целият им електорат ще гласува за него. Междувременно Бойко Борисов влезе в остър конфликт с Бойко Борисов. Както преди време твърдеше, че е абсолютно несправедливо президентът да не е партиен, защото партията, цитирам, му е платила цялата кампания, така сега реши, че трябва да бъде въпросният кандидат-президент с широк и консенсусен профил. Спорът между Борисов и Борисов е дочут само от Цветан Цветанов, защото само той има бръмбари в главата му. Така, бързаме към Слави Трифонов, чийто референдум беше съкратен наполовина от Конституционния съд. По думите на шоумена, който не обичал да му викат шоумен, Конституционният съд, разбирате ли, го тласкал към политическа кариера. Как и разбира Слави Трифонов в политиката, веднага ви обяснявам. Щял да направи един концерт на Орлов мост и да го напълни с хора. Демек протест в подкрепа на референдума. Ама тая работа щяла да се случи есента, не сега. Той иска да излезе в отпуска преди да се впусне така в политиката. Първо почивка, после да го тикат, тласкат и прочие. Така, референдум на Марешки няма да има. Марешки ще се кандидатира за президент. Това са Марешки, Жорж Ганчев и Огнян Герджиков. И Слави Трифонов евентуално, ама не мога да разбера и да има, и да няма референдум, и все техните идеолози се пънат да се кандидатират за нещо. Новина от любимата ни прокуратура. Обвинението тихомълком спря делото за Янева гейт. Информацията днес е на Капитал. Това, разбира се, нали знаете, че е в резултат на успешната съдебна реформа, която Цецка Цачева, председателката на парламента, провъзгласи се успешно приключила още преди да е започнала. Хвала на такива реформи. Междувременно парламентът тази седмица прие имитация на закон за съдебната власт и за пореден път, след като Цачева веднъж се провъзгласи за успешна, реформата пак се оказа успешна. И тя така започва тази реформа всеки понеделник и към сряда петилетката за нея е преизпълнена. И вече минаваме директно към двамата ни гости. Те са активни в социалните мрежи. Не са политици, но пък и двамата са БСП. С радост ви представям едни от най-свежите коментатори на всякакви събития във Фейсбук. Това са юриста Фани Давидова и не журналистът Самуил Петканов. Здравейте и добре дошли. С вас ще коментираме края на политическия сезон и предстоящите президентски избори. И въобще всичко ще коментираме. Кажете добър ден, моля ви. Добър ден. Добре, президентските избори, защото така иначе занимаваме с това. Днес реформаторския блок се оказа, че са си харесали Огнян Герджиков, също както БСП си харесали Огнян Герджиков. Всички обичат Огнян Герджиков. Добре, не става ли вече налудничева тази кампания преди да е започнала още? Полина, вие казахте, че НДСВ, тази любима наша партия от миналото, има повече избиратели, има повече ръководители, отколкото избиратели. Но логично е реформаторския блок, който има повече партии, отколкото избиратели, също да предмине към такава една престижна кандидатура, която ще плени сърцето на всеки българин. Както знаем, сърцето на българина топти в момента за промяна и тази промяна аз не виждам друга алтернатива, освен професор Герджиков и още няколко човека. Като Жорж Ганчев, Владо Кузов, Колю Парамов, Каракачанов, и така нататък. Виждам, че изобщо плеядата от кандидати в момента, на които знаем имената или се спекулира с тях, включително и Цецка Цачева, е сред тези имена, които се въртят като топчета в тотото в урната на тотото се въртят. Тези имена ме обединяват много. Аз лично се чувствам обединен и просто трептя. Нямам търпение лятото да свърши, да дойде есента, да дойде кишата и изборите. Благодаря за въпроса. Фани? Всъщност, аз мисля, че участниците в цялото това сосиете
смятат, че участват в сериала "Къща от карти", но всъщност ние сме свидетели на Монти Пайтън. И аз също наистина нямам търпение да свърши лятото. Едвам ще избутна морето, за да дойде есента и да се насладя на всичко това, което ще ни предложи новия сезон. Извън шегите и закачките, към които ще се върнем пак след това. Аз не се шегувам. Аз мисля, че политиците се шегуват повече от ние двамата. Тук в момента, Полина, вашата забележка е доста неуместна и моля... Имате ли си фаворити? И въобще, тук пак ще се намеси тази тема за протестите. 2013 след желанието на гражданите да получат повече участие в властта или да бъдат по-голям коректив, изведнъж се оказа, че май пеем пак същата песен. И въобще ни се сервира същото, малко претоплено, с малко магданоз. Не знам, не се ли обиждате от политическата обстановка, поне в последните 2 седмици? Не, също не може да ме обиди това нещо по никакъв начин. Не, ако трябва и някаква сериозна нотка все пак да се внесе във всичко това, аз мисля, че тези избори за първи път от много време насам външната политика и това, което заявят кандидатите във външно-политически план, ще бъде по-важно от това, което ще заявят във вътрешно-политически, защото за първи път и в миналия сезон на Монти Пайтън външната политика беше по-важна, отколкото вътрешната политика. Това, което се случва вътре в нашата си кочина, ние го гледаме вече много време, свикнали сме, изобщо не е интересно. Всъщност външно-политическите въпроси са много по-интересни. И този, който ще се кандидатира, ще трябва да говори повече за това, отколкото за това какво става в нашото село. А и все пак България, с оглед геополитическата обстановка, България изглежда като една все по-нормална страна в сравнение с големи велики сили, така че нищо чудно ние след няколко месеца да се превърнем в един лидер на света. И е съвсем нормално. Един оазис на Балканите. Един оазис на Балканите, една Швейцария на Алпите. И нашия кандидат, който ние изберем, трябва да е наистина готов. Това студио, който ние изберем. Който ние посочим така, сега в края на предаването останете, моля, на вашите екрани. В края на предаването ще научите името на новия президент. Който изберем, той ще повлече крак, ще подаде ръка. Добре. Простете, вълнувам се много. Това ще го премълча аз за простаците. Слави Трифонов и референдума. И снощи и тази сутрин каза, че му е обявена война. Ами аз още преди известно време си зададах въпроса как ще заказва партията, дето Слави Трифонов няма да я основава и няма да учредява. Той не е шоумен. Не, той е шоу-гърл. Може би. След като не иска да го наричат шоумен, може би иска шоу-гърл. И си мисля, че тя може спокойно да се казва партията на батките, защото той така се държи. Днеска сутринта го гледах по една от телевизиите. Езика е такъв, стила е такъв. На всеки въпрос се отговаря с въпрос. И нещо, което е страшно оригинално, аз никога друг път не съм го чувала, е, че той каза, че цялата власт проистича от народа. И какви са тия 12 души в Конституционния съд? Защо трябва да се съобразяваме с тях, а не слушаме народа? Народът очевидно е той и неговия екип. И е абсолютно прав. Така аз искам да използвам отново ефира, тъй като съм дошъл тук, за да използвам ефир, да призова народа да излезе кой когато му е удобно и да си вземе държавата в свои ръце. Независимо какво значи това. А какво значи кой когато му е удобно? Просто сега да не е организирано. Петък някои хора сега ще излизат да пият, други си правят багажа, утре ще пътуват на море. Не е удобно на всеки в момента да излезе, но кой когато си реши да излезе. Къде да излезе, не знам. Но да си вземе държавата в свои ръце и да направим България велика отново. Така ли изглеждат всички политически призиви в момента? Горе-долу, да. Не горе-долу, абсолютно е така. Значи, няколко са посоките, в които политическите призиви са. Едната е да се обърнем към славното ни минало и другата е да повярваме в бъдещето. И да набием настоящето. Или да го харесаме. Добре, и какво следва от това? Абсолютно нищо. Виждаш в цял свят. Аз правя неновините. Неновините от последните месеци, неновините не само се случват и предсказвам какво се случва, абсолютно всичко е неновина. Всеки както републиканците чувстват фактите, да не използват истински факти, така и абсолютно всяка новина някой си го използва за опорна точка в неговото си гледище. Ако не му изнася, просто я
преминава на следващата. Има всеки се е превърнал в агитка на своето мнение. Между другото, това, което напоследък наблюдаваме, че новините са такива, че аз всеки път се чудя дали това е не новина и е наистина новина. Ма съвсем сериозно. Аз си плащам на места. Да, така е. Ама това означава, че имаме изцяло обществен проблем. Т.е. проблем и на медиите, а не само на... И то не е само в нашето общество. Това е повсеместен като явление, което превърна медиите не толкова в средства за съобщаване и за евентуално някаква форма на развлечение, а наистина всеки си използва медията за пропаганда. Независимо от тя медията, може една медия да пуска обективна информация, но всеки, който вече си е сформирал някакво начално мнение, се използва да си захранва своята теза. Не се използва информацията, за да стигнеш до някаква истина. Когато се срещнат две враждуващи гледни точки, не се използва спора за стигане до някакъв консенсус, а по-скоро аз да преборя тебе, ако знам. По същия начин, както спорят футболните фенове. И докато при футболните фенове това е съвсем нормален процес, защото ти знаеш един от един отбор, други от други отбор, няма как да ги промениш, то в по-важните моменти ние трябва да намираме някакво съгласие. Трябва да намираме някаква истина, защото така или иначе в България се разделяме особено за някакви теми, които не ни касаят почти реално в нашия живот. Всички живеем еднакво, обаче се делиме на русофили, на американофили, на всякакви се делиме напоследък. И то точно защото се превръщаме в агитки на новините. Тоест публиката също не желая да обработва информацията. Публиката иска да чува само това, което обслужва нейната позиция в момента. В този смисъл ще ни се получи точно това, което си заслужаваме. Добре де, обаче ако публиката не иска да чува информацията, а пък едни хора филтрират тая информация, нали, защото до такъв извод горе. Дори да има филтър на едната информация, точно така. Значи, ако публиката иска да научи каква е обективната истина и да види няколко гледни точки, тя има откъде да го научи. При опита за преврат в Истанбул на 15 юли, сега честно казано, можех да гледам Господари на ефира по Нова телевизия и някакъв репортаж в BTV и нещо майче по канал 1, но всъщност аз има откъде да науча. Цъкам си CNN и гледам оттам. Или други източници на информация. Тоест, ако публиката иска да обработва това, което се случва, има канали, по които да... Добре, колкото повече канали има да се информираш, толкова по-трудно става да стигнеш до информацията. Именно. Това се случва за международно събитие обаче. Ако искате да се информирате, тук е важно да отбележа, че като си говорихме с вас, идеята беше хора, които са информирани да направят преглед на политическия сезон, но които не врат и не кипят вътре в този казан. Не знам защо си ни поканила тогава. Ние в крайна сметка дърпаме конците. Така е. Аз съм казанът сам по себе си. Но мисълта ми е, че ако искате да се информирате за новини от България, не са ли всъщност и медиите тези агитки, за които Самуил говори? Аз всъщност не искам да знам нищо за България. По същия начин е и за България. Ти, ако си привърженик и смяташ, че темата на съдебната реформа е важна и искаш да научиш какво става, как я опраскват и най-малкото използваш думата опраскване, най-вероятно четеш около 3 или 4 сайта в интернет и нищо друго. Ако пък си привърженик на това как някакви хора има, които се опитват да правят съдебна реформа и те за тебе са платени от какви ли не страшни организации, ти имаш няколко вестника, от които да се вълнуваш. Ако пък изобщо не те интересува съдебната реформа, ти имаш огромна медийна империя от еднакви телевизии с еднакви сутрешни блокове, еднакви публицистични предавания, които тази съдебна реформа така или иначе не се обсъжда. Изобщо не е тема. Фани каза, че международните теми ще бъдат водещи в предстоящите избори у нас. Такива заявки, впрочем, направиха и повечето партии. Защото всъщност външно-политическите теми за първи път от много години, може би от войната в Сърбия 98-99 година, всъщност са определящи за вътрешната политика. Всъщност са ни до вратата. И сега, колкото и двата лагера да са разделени, едните да казват, нали, че нищо няма да ни се случи, че това са глупости, че така, истината е, че врага е пред портата, в смисъл врага. Има някаква наистина реална заплаха. Всъщност няма порта, но има враг. Да, точно така. Има реална опасност от
това положението в Турция да ескалира, тук да дойдат не само бежанци, които ние виждаме като една огромна заплаха от орки, но има сериозно, не знам дали всъщност опасно сами трябва да ги поканим, хора, които ще потърсят убежище тук. Интелектуалци, ако изобщо ги пуснат, съдии, журналисти, хора, които ще искат да сменят местожителството си. Ние сме първата страна, която е сигурна, или по-точно те си мислят, че е сигурна. Да, може би е само тяхно мнение. Достатъчно сигурна ли е страна, в която социологическите проучвания всъщност в момента показват, че трите националистически партии, които ще имат общ кандидат, набират все повече сила? Някакси правим се, че не виждаме това. Съсредоточаваме се върху Мая Манолова, АБВ, БСП. Това е нормално явление, в цяла Европа се случва в момента. Не сме по-различни. Това е доказателство, че сме все пак част от Европа. Да. С плюсовете и минусите и по един леко-налеп начин всичко копираме оттам. Съзнателно или не. Тоест е съвсем нормално, когато са повлекли крак в цяла Европа такива формации, нормално и тук да има някаква подкрепа за тях. Очаквате ли, като наблюдавате събитията, очаквате ли ескалация на напрежението основно по тази линия? Много зависи какво се случи в Турция, за да очакваме. Със сигурност преди избори винаги имаме ескалация на напрежение. Тези избори са доста важни. Чакаме коя махала ще гръмне някъде. Да, най-малкото самия премиер каза, че спрямо тези избори, ако той ги загуби, ще подаде оставка и правителството може да падне. Тоест, ако неговия кандидат за президент не спечели, ще имаме предсрочни парламентарни избори. Поне това спрямо което е казал той. Ако не си смени мнението след половин година. Но той подаде такава заявка. След половин година изборите ще са минали, няма да има значение. Не, той каза, че ако неговия президент не спечели, той ще подаде оставка. А Борисов разглеждате ли го като кандидат? И веднага след това отиваме към Аз съм БСП, защото знам, че трептите по тази тема. Аз съм раздвоен. Ако има как той да заеме всички постове, защото той така или иначе в крайна сметка той решава за футбола, решава за туризма, дава пари за децата, сигурно може да се намери за някакъв пенсионерите. начин. Аз мятам, че този човек, както и да го наречеш президент, премиер, то няма да му е достатъчно, за да го опишеш. Защото всичко зависи от него. Или поне така иска да изглежда той. Не ви ли прилича по нещо на Слави Трифонов? Не. Първо, защото... Той не си слага сценаристите за гости. Държи си ги назад. Първо, аз мисля, че от гледна точка на събиране... Значи, Борисов много се разви. Този тип сватбарска демокрация, каквато Слави Трифонов в момента заявява, и очевидно ще... Ние 2009 оттам тръгнахме, може би. Борисов вече малко се е устросал, така да кажем. Освен това, екипа на Борисов е доста има по-нормален вид, отколкото екипа на Слави Трифонов. И освен това, аз си мисля, че електората вече е малко по-различен. Тоест, електората на двете групи е малко по-различен. Честно казано, Слави Трифонов ще обере гласовете на националистите, според мен, защото то е нещо ново. В България много обичаме да гласуваме за нови клони и периодично се появява нова звезда, нали, която е все по-абсурдна. Слави Трифонов е много харесван, според мен, от общата маса, защото проповядва сватбарска демокрация. Като говорим за електорат, колегите ми напомнят, че сега можем да видим един от клиповете Аз съм БСП. Нямам търпение. И само един ли? На мен въпросът дали тези хора ще гласуват за Слави Трифонов или не разбрах. Нека да видим видеото и се връщаме да си поговорим за това. Аз съм БСП. И аз съм БСП. Ние сме жените, социалистки от град Кърджали. Аз съм БСП, защото живях и видях. Аз съм БСП и вярвам, че можем отново да живеем щастливо. Аз съм БСП, защото знам, че именно това е партията, която може да върне спокойното ни бъдеще с едни по-усмихнати, по-добри, по-спокойни и по-човечни хора. А бъдещето, което виждам аз е с една работеща и силна икономика, сигурни работни места за всеки един от нас, достъпно и качествено образование и здравеопазване,
висок стандарт на живот и доходи тук и сега. Достойни пенсии за нашите родители. Защото България е нашия дом. България е нашето семейство. България е нашия корен. България е любов. Няма друго място на света, по-красиво от Родопа планина. Няма по-велико от Перперикон, таинствен и свещен град на нашите деди. Тук е моя дом, приятели, семейство и мечти. Аз съм БСП и искам да върна вярата във всеки един напуснал нашата страна. Близки приятели, роднини, деца. В това, че заедно можем да направим промяна, избъднем мечтите си България да пребъде и да стане по-добро място за живот. Ние сме БСП. Знаем И можем. Алилуя! Алилуя, наистина. Добре, това политическа реклама ли е според вас? Аз обърквам кое е реклама, кое е шега. Въобще няма значение какво е. Толкова е хубаво. Значи тази партия е дала на България. Очевидно виждате какво дава и ще продължи да дава завинаги. Аз съм БСП. Значи аз, понеже съм от по-старото поколение, още не мога Ти си да си още обърна. повече БСП. Аз не мога да си обърна устата да го кажа това, но просто който е дал тази гениална идея да се призове електората да прави клипове и да ги разпространява през социалната мрежа, той е абсолютен гений. Ма това може би и за Българският другите интернет партии благодари. може да се Аз направи. лично Вероятно благодаря. няма да бъде много по-различна. Трябва да си Днес измислят точно всеки това си мисля, плюс че своя си всъщност такова. няма да бъде по-различно, нали? Дори да Ако е има аз съм хаштаг, ГЕРБ, аз съм ГЕРБ, доста... аз съм РБ, Еми, това всичките аз съм такива ДПС. клипове са с активисти на партията, които са или хора, които са с определен лимит на своите способности, или са хора, които се опитват да се подмажат на ръководството, правейки такива прочувствени клипчета, които са доста неловки в най-добрия случай, най-меко казано. Всяка една партия, която има разни партийни нива, ще има същите такива кадри, защото кой Знаете ли, нормален на мен- човек членува в партия? Проблема ми е, че аз за първ път в този мандат на Народното събрание започвам да си мисля, че и по-горните нива, т.е. примерно народните представители не се различават много от този. Ана Баракова е точно това. Само, че тя не може да каже В парламента- от коя коалиция е в момента. В парламента има не е депутат важно. с прякор Данона, а в предния парламент имаше депутат с прякор Мавчо. Защото бил от мафията и бил нисък. Вижте, това е наистина паноптикум, както Фането беше писала в Фейсбук. И, Ами това са народни представители. Какъв е народът според теб? да, Аз ти си мятам, прав. че това е съвсем нормално. Не, въпросът е цивилизационен. И цивилизацията загуби. Не, С 3 ние на 0 сме служебно. това. Ние сме това. Сега не може да искаме от България да произлезе Чърчил, който е най-сто поколение аристократ с културно натрупно. Ма то дори вече не може да искаме от Великобритания да произлезе Чърчил. Там има шанс, защото дори тамошните варвари, според мен, са по-различни от тукашните варвари, но ние не можем да искаме кой знае колко. Разлика във варварите има ли? Според мен няма. Там Разбира просто се, имат че има. малко по-добра култура, по-добър изказ имат. Все пак British English. Значи все пак знаеш има. акцентче, но повърхността е това. Иначе по същество са същите. Добре, т.е. вие искате да кажете, Там че имат малко ние... повече страх, евентуално от тук там е някоя работеща институция, затова не могат да вършат такива поразии, както тук. Във времето, което остава, чувствате ли се реформирани? Значи това е... Приключи днес политическия сезон. Народното представителство излезе във ваканция. Обяви се края на съдебната реформа, успешния. Пръстовите отпечатъци на... Господин Найден Залегоногорски да ми се разсърди, че ще споделя, защото той не е за споделянето, ще споделя неговото виждане. Той в началото на годината беше казал, че до средата на годината, ако няма реформи, реформаторския блок се оттегли. Той не се оттегли, следователно има реформи. Следователно всичко си и е наред. реформаторския блок никога не е лъгал. Аз се чувствам много реформирана, защото направих едно разместване в къщи, в хола. И Това също направих ремонти на балкона, така че аз лично съм си реформирана. реформи? Аз съм лично Усвои съм ли си... евросредства за това? Това е разбира важно, се. нали? Да не харчим. Добре, наш- няколко сериозни неща за край. Чувствате ли се излъгани? Или вече не се и лъжете? Ами мене, например, днеска сина ми ме излъга сутринта, така че да, чувствам се излъгана. За да излъжеш, трябва да повярваш. За да си излъгна, трябва да повярваш. И аз съм доста скептично настроен към всичко, така че не. Това с излъгването и разочарованието, откровенно казано, може да стане на една
по-ранна възраст. Аз, както е видно, съм на вече почти преклонна и трудно мога да бъда излъгана. Освен това да се разочаровам ужасно от политически елит, това не си ми се струва малко. Добре, освен че очаквате с нетърпение изборите, както стана ясно в началото. Едва ми издържаме. Екстаз. Готови ли сте да правите компромис или... Само ако е исторически. Тези компромиси вече са направени, ми се струва. Не, има много мегдан за исторически компромиси. Те първа започват. Те първа започват. Сега се регистрира новата партия, която според мен трябва също да бъде вкарана в историческия компромис. Ма тя ще бъде безкомпромисна. Безкомпромисно вкарана в историческия компромис. Това е много важно. И ще направят безкомпромисна коалиция с ГЕРБ, докато Най-якото на компромисите ни, че са безкомпромисни в тази страна. Това е един чудесен финал. Много ви благодаря и на двамата. И аз съм БСП. С вас ще се видим не следващия петък в 5 часа, а след точно един месец. През това време ще си почиваме.